Здравейте! Аз съм Елица Великова и това е рубриката Вашите лични въпроси, в която отговарям на ваши лични казуси, като ги обобщавам, така че да е по-полезно за повече хора. Или просто правя някаква рефлексия върху това, което е преминало като теми в срещите ми с хора. Надявам се за вас да е полезно. Може би есента, точно преди месеца на многото празници, е времето на годината, в което много хора страдат от умора, липса на витамини и, разбира се, липса на вдъхновение в живота си. И в повечето случаи това, което чувам, е как хората се оплакват от онова, което нямат, което липсва, изпитват някаква агония от това, че действителността не отговаря на техните очаквания. И като цяло искат да размахат пръст към себе си, най-вече партньорите го отнасят, а понякога и просто към невидимата съдба, на която се чувстват жертви. Дори животът да върви в някакъв общ добър порядък, всъщност усещането е, че повече имаме склонност да се фокусираме върху това, което сме искали, но не сме получили, със съжаление за миналото, с негодование към настоящето и с някаква тревожност и очаквания за бъдещето. И това, което забелязвам особено в България, е, че имаме доста натрупани разочарования и травми и те са ни оставили в един дълбок нихилизъм към света, към институциите, към нашето собствено тяло, един към друг, към самите нас. И имаме склонност да обезценяваме дори това, което имаме. Много е трудно да се почувства вдъхновение и удовлетворение от нещата, с които се занимаваме. И тези натрупвани наранявания, страхове, тревожности на колективно и на лично ниво ни карат да потъваме в една апатия на ежедневието, в някаква рутина, на нещо познато, където просто функционираме, за да вършим, но не живеем. Както след една любовна болка, например, не искаме никога повече да обичаме и все едно имаме разочарование от живота. Точно тогава е нужно да си възвърнем чувството на вдъхновение. Какво представлява вдъхновението? Искам да говорим за това как да си възвърнем творческия подход към живота. Как да възпоменим отново в себе си усещането за жизненост, опортюнизма ни, приключението ни, как да открием нови хоризонти, нови места, на които да се проявяваме, защото иначе наистина загиваме. Всъщност вдъхновението в корена си съдържа думата дъх. То е точно като дишането. Никой не се замисля за него, но ако не го правим, всъщност ще загинем. Наистина, ако нямаме вдъхновение, нещо в нас загива. За какво се събуждаш сутрин? Какво те движи напред? Това е животът на Твореца. Независимо в каква посока ти твориш, това може да бъде майчинство, може да е в някаква друга кариера, може да е спортна цел, която си поставяш, някакво твое лично постижение или мечта, може да е само хоби или да се занимаваш с изкуство. Разбира се, творчеството е един от много вдъхновяващите начини, но не само. Какво е да живееш като Творец? Някои неща, които ще ви спомена, могат да звучат и парадоксално, но за мен те са валидни, въпреки че говоря за творческа енергия, тя е валидна за всички сфери на живота. Творецът е готов да се провали. Защото ако до сега си бил успешен по един точно определен начин и другите те възприемат и те хвалят и те оценяват според това, което си направил, имаш склонност да започнеш всъщност да правиш и да повтаряш отново и отново същото. Разбира се, за да получиш същото одобрение. Щом си свикнал на това и щом си го получил веднъж, ти се закотвяш в нещо, което е познато и спираш да рискуваш. Истинският творец, тази творческа енергия има нужда от нови територии. Тръгването към непознати земи, дори и с риск да се провали или да не стигне до никъде. Точно този поет риск ти дава качеството на страст, автентичност, любопитство, виталност, преследване и желание. Защото там има нещо, което ти искаш да достигнеш, дори да не знаеш какво, дори да те е страх. Ако търсиш признание, слава или конкретно пари,
Тоест, сигурност не можеш да живееш творчески. Защото парите и успехът, материални особено, те са по-скоро следствие на този творчески дух, на тази страст, енергия и разширение. Те са изобилието, което идва с твоето разширение в различни посоки, но не и условия за случването. И това означава, че един творец не се фокусира върху крайния резултат и придобивките от него, а се фокусира върху самия процес, върху пътуването. И тук се сещам за примера в историята, който може би най-добре описва този процес за поетия риск. Това е откриването на Америка от Колумб, защото те са стигнали до така наречения край на света. По негово време се е считало, че всъщност Земята е плоска и ако се премине този хоризонт, човек попада в някаква тъмна дупка, от която ще намери само своята гибел. И вие може да си представите желанието да преминеш отвъд и страха какво ще намериш там, може би смъртта си. Все пак той, поемайки този риск, всъщност не открива Индия, но открива Америка. И това е една добра метафора за неоткритата Америка в нашия живот. Всички места, на които ние сме се страхували да отидем, крият този потенциал за нас. И това означава да следваме интуицията си. И въпреки това, заедно с това по-скоро, да имаме смелост. Да се съгласим, че част от последствията може да бъде и да не стигнем до никъде. Да сме готови да рискуваме толкова много. И да го направим, въпреки нашите страхове. Имах един професор в университета по арт-терапия, който ни даде един много простичък съвет и се сещам за него. Той казваше, ако рисуваш с дясната ръка и си много добър с това да рисуваш с дясната ръка и си направо виртуоз и можеш да рисуваш каквото си пожелаеш, дори с затворени очи, значи е време да смениш ръцете. Защото изпаднем ли в рутина, позволим ли си да правим нещо механично, това е краят на нашето творчество и на нашето вдъхновение. И това го мислете в порядъка на целия си живот, не на рисуването. Ако аз в ежедневието си не се провокирам, ако аз не измисля нещо ново, дори ако щеш просто да сменя маршрута, по който се прибирам от работа, спонтанно да направя нещо, с което просто да разчупя някаква матрица, да съм гъвкав, да мисля за това какво може да е новото, минимално или по-голямо, което да създам като предпоставка в моето ежедневие, за да може да предизвикам нещо ново да се случи. Това означава да бъдем гъвкави, да бъдем будни, да изследваме, да експериментираме, да мислим какво има зад ъгъла, а не просто да гледаме към една затворена стена. Това означава да продължим да играем. Всъщност, чрез играта децата изследват себе си, създават взаимоотношения и се развиват. И качеството на играенето не завършва с края на нашето детство. Всъщност, в живота си на възраст ни е необходимо да поддържаме точно този детски дух, това е играта и тя има своето възрастно приложение, проявление в нашия живот. Другия съвет, който този професор ни даваше, беше: ако в живота си сте добър творец, най-вероятно ще имате един великолепен проект и с него може да станете известни или да спечелите. И ако сте вече много добър, вероятно ще имате два такива проекта. Само че се предпазвайте точно от тях. И тук моята обратна връзка тогава, каква беше? За какво ми напомни това? За качеството на смирение. Да не спираш от там, докъдето си успял. Да търсиш следващото. Да можеш да продължиш да бъдеш със ум на начинаещ. Да мислиш към новото.
Разбира се, хубаво е от време на време и да почиваме, и да си даваме паузи от това, но като цяло това не е пауза за духа. Духа не се изморява да твори, защото той е в непрекъснато творческо движение. И този цикъл завършва, когато завърши и последният ни дъх. Затова имаме вдъхновение до края. Разширявайте границите на познатото. Ако имате идеи, които ви плашат, имайте предвид, че точно те са местата, на които трябва да отидете. Защото ако ние правим само нещата, които ни харесват и в които се чувстваме комфортно, никога няма да се променим. Няма как да стигнем по-надалеч, всичко е познато, това е ясно. Но ако правим неща, които са ни непознати, дори това да са просто нови умения, а особено тези неща, от които се страхуваме, всъщност това поражда в нас възможността да открием някакъв нов ресурс, нещо ново и непознато вътре в себе си. И това изгражда нови аспекти в нас самите. Важно е да бъдем нови за себе си. Има един много популярен проект на Марина Абрамович. Едно упражнение, което тя прави със своите студенти, за което се сещам и исках да ви го споделя. Тя им дава следната задачка. За 3 месеца, всеки ден, по възможност по едно и също време, да записват идеите, които им идват за творчески проекти и реализация на отделни листове. Тези идеи, които им харесват, ги слагат от лявата страна. Тези идеи, които не им харесват, ги хвърлят в един кош. След 3 месеца групата се събира и всички представят на Марина Абрамович своите добри идеи. Тя обаче не се интересува от нито една от тях. Посяга към кошчетата за буклук и изважда всички захвърлени идеи. Там се откриват истинските бисери. Защо ние захвърляме своите идеи? Онова, което искаме да премахнем от себе си, да го отстраним, да го шкартираме, или онова, с което не ни се занимава, всъщност крие най-големия потенциал за нас. Така че открийте местата на съпротива, местата на плахост и се осмелете точно там. Бръкнете символично в онези места, в които всъщност досега не ви се е отивало. Просто защото там най-вероятно ще има много ценни неща за вас. Подходът на Твореца в ежедневието означава да бъдем в настоящия момент. Да бъдем в присъствие. И това е най-трудното състояние, което може да бъде обяснено чрез думи. Най-простичко това е момент, в който ти да бъдеш с това, което е. С тялото си, с мислите си, с чувствата си. Да бъдеш в интензитета на момента. Театралният режисьор Боб Уилсън още го нарича умението да бъдеш с това, което е такъв какъвто си. И той в едно интервю също споделя, че ако актьора мисли за следващата си реплика, докато казва настоящата, той вече не е в присъствие. И тогава вече всичко, което се случва, е на запис. И то вече не е органично. Това, което ни прави органични, т.е. живи, във връзка с жизнената енергия, е нашето присъствие. И това означава момента, в който ние сме едно с случващото се, с тялото си, с чувствата, емоциите и мислите. Разбира се, че това е едно висше състояние, което може би не е лесно за постигане, не е и постоянно, но е добра посока и е добро състояние, което да култивираме. Има много практики за това. Всички медитативни практики, всички духовни практики. Ако искате да не заспивате, да имате вдъхновение в живота, изберете нещо, което въздига духа ви. Каквато и да е практика, това може да е танцуването, това може да е джогинг или бягане, това може да е духовна практика или медитация. Нещо, което да бъде с вас всеки ден, за да ви дава това усещане за присъствие. И най-малкото, правете всичко като медитация. Това означава да присъстваш с момента. Пак, моята любима Марина Абрамович има едно упражнение с пиене на вода. Когато ти пиеш вода,
И това е всичко, което правиш. И усещаш. Може да звучи прекалено опростено, и въпреки това, във всеки един момент, всичко, което е, е. Това дава свобода, дава енергия, човек никога не се уморява и всъщност остава с живия живот. Не в миналото, не в бъдещето, с процеса, с това, което се случва в момента. Така че помислете си какво подпомага вашето усещане за присъствие, за връзката ви с тялото, с това да бъдете в настоящия момент. Пътят на Твореца или подходът на Твореца включва да преживяваш състоянието на свобода, вътрешна свобода. Кога е бил последния път, когато вие сте преживели свободата? Кои са дейностите, които ви помагат за това? Как бихте определили свободата? Като свобода за нещо или като свобода от нещо? Някои хора се чувстват свободни, когато са премахнати всички ограничения. Други хора чувстват точно обратното, когато има около тях един здрав контейнер, нещо, което ги държи, то изглежда като ограничение, но само там те могат да се отпуснат. Свободата всъщност ни дава усещането за това разгръщане, за присъствие, за живеене и оттам за вдъхновение. Така че помислете си какво във вашия живот. Какви дейности, какви срещи, какви контакти, какви книги, какви ресурси имате, за да може да поддържате в себе си чувството, качеството, състоянието на вдъхновение и свобода. Можете ли тази седмица да направите някой от тях? Аз съм Елица Великова и ако имате ваши лични въпроси, споделени или коментари, винаги може да ми пишете на info@artstherapyinstitute.bg.